Да, баба за най-добрия дядо. Интернационалните. Сол. Даде пурдина мање, даде де бабна парнине, даде пурдина мање, саде де бабна парнине. Специално. Айде, я се тучай! Точки от моя брат от Марин. Поздрави за Дедо Сане и за баба Галя. Айде, стучай! Поздрави Отчичо Мотио, само за баба Гана и за Дедо Сане специално. Айде, Сане! Че, че, че! Рай! Ха! Още 20 точки от Мариан. Само за баба Гана и за Дедо Сане. Аймо! Че, че! Чека тико.
ти-то, ти-то, ага, ага, ти-то, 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 музика. Гости, бабата и дядото подаряват 500 евро на абитуриента. Нека бъдат живи и здрави! Женя, която се намира в Германия, подарява 50 евро на абитуриента и 200 евро за оркестъра! Нека бъдат живи и здрави, бабата и дядото!